Църквата Света Неделя е православна църква в София, посветена на света великомъченица Неделя. Тя е катедрала на Софийската митрополия и 863 до 1800 основи, а нагоре с дървена конструкция. В този си вид храмът просъществувал чак до средата на 19 век. В началото на 50-те години на 19 век Софийската митрополия проектирането е възложено през 1898 Църквата Света Неделя е един от храмовете, разположен в така нареченият четириъгълник на религиозната толерантност, заедно с джамията Баня Баши, синагогата и католическата катедрала Свети Йосиф.